колко деца работите в клуба по плувни спортове Варна? Имаме над 100 деца общо картотекирани и начално обучение. Разполагаме с доста деца. Трима треньори сме в клуба. Вече имаме начално, имаме от най-малката възраст 11 годишни до мъжки състав във водната топка. Абсолютно всички възрасти. Жени имаме, девойки имаме. Абсолютно всички възрасти, които може да има като представяне в Българска федерация водна топка, КПС-то имат. Има ли достатъчно интерес сред децата към този спорт? Да, има. Има много голям интерес. Особено лятото, като започне малкия басейн, така наречен локвата, страшно много интерес има. Как подбирате децата, с които да работите и какви са всъщност качествата, които определят успеха във водната топка? Ами тук не мога да кажа точно какви са качествата. Всеки треньор индивидуално си определя според него какви качества трябва да притежава едно дете. Дали ще е повратливо, дали ще е бързо, дали ще е отскокливо, дали ще е ръстово. Нали, има всеки треньор, си има негов подбор. Вие лично как ги подбирате? Какво търсите в тях? Ами аз търся в тях да искат да посещават най-вече басейна, защото в днешно време това е основното, което е трудно, предполагам, на всички мои колеги, да закараме децата да тренират. Не говориме нали, да туристически спорт, ами говориме да тренират. Това е по-трудният момент. Иначе аз търся като цяло, гледам, няма да издам какво гледам. Много се говори всъщност за това как да се насърчат децата да тренират не само водна топка и другите видове спорт. Какво според вас реално трябва да се направи в тази посока? Ми в тази посока много неща. Много неща. Не смятам, че аз съм човек, който трябва да коментира какво трябва да се направи. Има други хора над нас, които могат да кажат какво трябва да се направи да се стимулират децата. Но като цяло нашия спорт трябва да се заложи още от много малки да започнат да работят. Независимо дали ще стане спортист или не, най-вече от здравословна гледна точка да започне детето да израства. Каква е всъщност оптималната възраст да се започне да се тренира този спорт? Ами ние ги взимаме от 6 годишни. От 6 нагоре. Но 6 годишни е страхотната възраст за взимане на дете да тренира. Вие самият кога започнахте и защо се насочихте към този спорт? Ами аз започнах 8 годишен. Насочих се, защото един мой приятел общо взето беше по басейните. Аз го попитах, може ли да отида да опитам. Заведе ме. И така. Така станаха нещата. Колебал ли сте се някога дали да продължите с този спорт, дали да не се насочите към някой по-популярен и съответно по-комерциален? Да, аз тренирах два спорта успоредно и имаше точно в тинейджерската 15-16 годишна възраст. Доста се колебаех, но точно в този момент влязох и в националния отбор и това беше момента, в който тотално спрях всичко, освен спорта, който тренирах и толкова много обичам сега водната топка. Какво означава за вас, че сте бил част от националния отбор? Вие сте в момента и селекционер при 15 годишните състезатели на България по водна топка? За мен означава много. Това е на първо място. Аз се гордея с това, което правя. Опитваме се, нашия клуб се опитва нали, да вдигнем нивото в българската водна топка. Предстоят ни европейски квалификации в Грузия, предстои ни европейско първенство юли месец, което е в Бургас. Много ще е трудно, много изоставяме от световната сцена, но надявам се от тази година нещата вече се вижда, че вървят в една много по-добра посока. Имахме консултант, Българска федерация водна топка ни осигури консултант от Испания, казва се Ивайло Пачелиев, много добър специалист, много неща ни научи. Мен, другия треньор Ангел Бенински, децата много неща показа, защото едно е да знаеш упражненията, едно е да ти покажат на първа ръка техниката на изпълнението на упражненията. Неща, които тук в България ние нямаше откъде да ги вземем. В какво изоставаме най-вече във водната топка? Ох, много дълга. Изоставаме в организация, изоставаме в специално спортистите ни изоставят в краката. Никакви крака няма българската водна топка. Надявам се това нещо да се промени с времето. Това не става за един ден. И мисленето малко на родителите, защото те са основата, които докарват децата на басейн. Защото масова практика е в днешно време. Малко пъти му стане трудно, студено или нещо такова. Започват едни обажданки, няма да дойде студено и така нататък. Доста са променени нещата от както бяха. Точно това исках да ви попитам. По-различни ли са днешните деца от децата преди от тази гледна точка, от дадеността в тренировките, от любовта към спорта? Да, много по-различни са. Общо взето децата не са различни, мисленето е различно.
децата просто, ако искат да спортуват нещо и да станат добри в това нещо, трябва да са всеки ден да посещават тренировка. Организма свиква с тренировката и не е проблем. Не може да, 2 месеца да тренира, 2 месеца да пропуска, 2 месеца да не тренират и после се чудим защо това е тесто на едно място. Дали ще е дете, дали ще е юноша, няма значение. Да кажем няколко думи за лагер сбора на националния отбор, който беше тук на комплекс Приморски. Как протече, как всъщност направихте селекцията първоначалната и готови ли сте вече всъщност с вторият етап, в който сте пресели по-добрите състезатели? Лагерът протече много добре. Пак казвам, тук бяхме трима треньори и съюзният треньор, който отговаря от Българска федерация водна топка в лицето на Тома Томов. Доста така добре протече лагера. Не очаквах такава огромна амбиция от децата, защото бяха много амбицирани в тренировките. За първи път виждам така, нали, всичките на линия готови за тренировка, с желание всяко едно упражнение. Нали, ама спи ми съм, ама изморен съм, ама еди, какво? Няма такива. Това е, което мога да кажа за този лагер. Лагерът беше от 4 до 8 в град Варна на басейн Приморски. Доста добре и организация, и басейн, и всичко. Идеално. Колко варненски състезатели има в отбора? Ами все още не мога да кажа колко варненски състезатели има в основния състав, защото това беше лагер на разширения състав. Беха 25 деца, от които ще останат реално 15. Тези 25 деца бяха определени по нормативи. Нали, в градовете, които има водна топка, се правиха нормативи на разни дисциплини, тръмбовки, придвижване и така нататък. И от тех горе-долу 25 човека, които са с най-добри резултати и същевременно са гледани в мачовете как играят, защото няма как само на лист хартия да ги избираме. Тука. Сега тук правихме други неща и от тях ще останат 15 деца, които ще пътуват за Грузия. Кои са всъщност водещите школи по водна топка в страната? Къде се развива спорт? Ми развива се в град Варна, в град Бургас, Враца, София, Кърджали. Надяваме се да започне да се развива и на други места. Да видим. Искаме да се развива. Пловдив е много голям, хубав град. Там задължително трябва да има водна топка. Плевен трябва да имат водна топка. Стара Загора трябва да имат водна топка. Сандански може би трябва да имат водна топка, като се вземе историята, че те имаха отбор Вихрен Сандански. Трябва на много места да започне, за да стане една силна конкуренция. Като стане силна конкуренция, ще имаш силен национален отбор. Значи нищо не става. Какви са всъщност амбициите за предстоящите квалификации в Тбилиси и кои са всъщност съперниците, които ще срещнем там? Съперниците, които ще посрещнем на квалификацията за европейското, са, значи, Сърбия, която е водеща сила в света, Грузия като домакини, България, Азербайджан и Литва. 5 отбора, които трябва да играят. Но преди това имаме още един турнир в Грузия, имаме по-дълъг престой там, на който ще има и украинци. Там ще видим какво е нивото, нямаме представа. И, нали, за първи път в историята има европейско за 15 годишни. До сега никога не е имало такова европейско. Просто и ние не знаем, не може да проучиме, не знаем отборите. Не е имало отбори, за да проучиме, да видим как стоят. Просто лично аз, моята амбиция е да отиваме там и трябва да станем първи. Дали ще станем, ще видим. За вас лично задачата на треньора или на състезателя е по-отговорна при такива важни състезания? Ами и двете са, не са за омаловажаване. Може да притежаваш най-добрите състезатели, треньора да обърка тактиката и да загубите. Може да притежаваш най-слабите състезатели, обаче с правилна тактика може и друго да се получи. Но като цяло е контактен спорт и горе-долу нещата се виждат как стоят. Ще ви върна пак към клуба по плувни спортове Варна. Доволен ли сте за сега от представенето му в България и какво ви предстои там? Ами много съм доволен. Много се разви клуба в последните 3 години. Ние сме шампиони при 17 годишните, в 2 години подред, при 15 годишните също сме шампиони, при 19 годишните сме вице-шампиони. Тази година ще гоним титлата. Мъжки отбор направихме тази година, пуснахме. За сега доста добре върви мъжкия състав. Имаме 13 годишни, които ги очаква квалификация за първа защитица в България. Имаме 11 годишен отбор. Общо взето клуба върви доста напред, защото има много добра организация в лицето на нашия председател Стоян Малкочев. Много нови неща вкара, много неща ни научи и смятам, че организацията си казва думата в един момент, когато се работи правилно, има правила, които се спазват, нещата се случват. Все още сме в началото на годината. Какво си пожелавате за вас, за клуба и за националния отбор? Първо си пожелавам за националния отбор да направи едно така
страхотно, да не съм скромен, блестящо представяне на Европейското първенство, защото това е най-важното нещо, за което всички клубове работят, да дават състезатели на национални отбори. В крайна сметка това е лицето на нашата нация. Спорта е лицето на нацията. За нашия клуб си пожелавам тази година. Имаме реален шанс да станем шампиони в три възрасти. Дай Боже да станем. За мъжете си пожелавам да влезем в финал. И малките, за малките да продължават да се развиват. Да идват на тренировки и да продължават да се развиват.